Здравейте, в това видео ще разкажа за един от най-успешните владетели през средновековието, Кнут Велики. Той обединява Англия, Дания и Норвегия в могъщата империя на Северно море и проявява качества на изключителен държавник. Кнут се ражда около 994 или 995 година, сине на крал Свен I Вилобради и кралица Сигрид Гордата, която според някои теории е от полски происход. Още баща му започва завоюването на Англия през 1013 година, но на следващата 1014 година английският крал Етелред II Неразумни си я връща. Кнут се връща в Дания за подкрепления и през 1015-16 година подновява завоеванието. Налага му се да воюва освен с Етелред II и с сина му Едман II Желязното ребро. Едман печели първите няколко битки, но е предаден от чурия си Едрик. Това става в битката при Ашингдън или Есандун. Сключен е договор, съгласно който Кнут получава Северна Англия, а Едманд Южна. Междувременно Етелред II е починал във Франция от своята смърт. Скоро след това Едмънд умира. Има някои теории, че може Кнут да стои след смъртта му. Злите езици казват, че е бил намушкан в тоалетната скама от изпратен убиец. Синовете му на Едмънд са изведени от страната от съображения за безопасност. Някои твърдят, че Кнут е изпратил след тях убиец, но в крайна сметка те остават живи. Цяла Англия се оказва под властта му, като той е избран от англосаксонския парламент и левите на Гемота. Парадоксално, но Кнут се оказва изключително ловък политик и държавник в сравнение с Етелред II. Макар и да екзекутирва редица благородници, сред тях са и Едрик, както и Утред Дръзкия, който е прототип на Утред от Последното кралство по книгите на Бърнард Корнуел. Авторът просто е избрал да пренесе историята му повече от век по-рано във времената на Алфред Велики, друг голям значим английски владетел, а други да изгонва. Той води гъвкава политика на национално помирение. Във връзка с екзекутираните ще кажа, че те са предали Етелред и Едмънд и Кнут е имал основания, че може да предадат и него. Както казва Октавиан Август, обичам предателството, но мразя предателите. Кнут осъществява няколко важни достижения. Първото е гъвкавата политика на национално помирение, поощрява смесените бракове. Сам, за да укрепи позициите си, се жени за вдовицата на Етелред, Ема Нормандска. От брака им се раждат Харта Кнут и Гунхилда Датска. Той има и друг брак обаче с Елфгифо, дъщеря на англосаксонски велможа, от който има син Харалд I Заешко краче. Първоначално той ще го наследи в Англия, след това Харта Кнут. Така че при него е открито двуженство, но той поощрява тези смесени бракове. Освен това прави така, че нито едно кралство да не доминира над другото. Иска да бъде приеман като крал на всички, а не на даден народ или дадена страна. Затова успява да осъществи сливането на англичани и скандинавци в един народ. Не по-малко важно е това, че владетелят утвърждава християнството. По това време викингите вече са християни и не закачат църквите. Осъществява поклонническо пътуване до Рим през 1026-1027 година. Освен това разделя страната Англия на 4 ърлства или графства. За солидността на тази административна система говори факта, на това административно отделение говори фактът, че то се съхранява няколко века. През 1018 година, след смъртта на брат си Харалд, Кнут получава и датската корона, успява да завладее Норвегия. Опитът му обаче да постави другия си син от брака си с Елфгифо, Свен, за владетел на страната, за владетел на Норвегия, не се увенчава с успех. След народно въстание
властта на крал Магнус I е възстановена. Тук ще вметна и една много интересна история, която също доказва качествата му. В една популярна легенда той седи на брега на морето и му заповядва да спре. Обаче морето, или по-скоро заповядва на прилива да се отдръпне. Ето тук цитирам от книгата Дръзките викинги. Заповядвам ти да не прииждаш моите земи, да не мокриш дрехите и краката на своя господар, но прилива го залива. Тази история е вярна, но е тълкувана погрешно, като признак за глупостта му, но всъщност ето какво казва реално той след това. Нека всички разберат, че властта на кралете е пуста и празна. Само един е кралят. Това е Бог и нему подчинени са небето, земята и морето. Нещо повече, той сваля златната корона от главата си и никога повече не я слага. Не е казал, вижте колко съм велик, а вижте колко сме слаби в сравнение с Господ. Да вметна малко и за образа му в популярната култура. През 2022 година, тогава написах статията, отчасти тя се препокрива като съдържание с настоящето видео. Излиза сериалът Викингите Валхала, който е продължението на Викингите, и Кнут и Ема Нормандска са сред главните персонажи. Там той е изигран от уелски актьор. Е много интересен, въпреки че в малка степен отразява историческите факти. Например, участва в някои битки. Сюжета всъщност е бил твърде млад за да участва, или белият ярал Хокон е изигран от чернокожа жена. Това е някакъв пак криво разбран либерализъм. Но като цяло може би сериалът е интересен, не съм го гледал още, а само част от викингите. В заключение, Кнут Велики умира на 12 ноември 1035 година, оставяйки след себе си огромна империя, така наречената империя на Северно море, Англия, Дания, Норвегия, както и част от Южна Швеция, на която обаче не е съдено да просъществува дълго. В крайна сметка историците го смятат за мъдър и успешен владетел, въпреки откритото двуженство и различните политически убийства. През 1042 година, след като на трона са го последвали Харалд I, Заешко краче и Харта Кнут, и те са се оказали бледи негови сенки, англосаксонците се връщат в страната. Всъщност Харта Кнут сам е повикал Едуард Изповедника, сина от брака на Етелред II Ема Нормандска, и го е направил свой наследник, и те си връщат страната за кратко, за да я загубят от норманите, потомци на викингите, чието владетел Вилхем или Гийом или Уилям, първи завоевателя, е праплеменник на въпросната Ема Нормандска. Това е историята на Кнут Велики. Имаше видео за него, но там наскоро, но там са изтъкнати само отрицателните му страни, а както посочих, той има и редица заслуги. Не е случайно британският историк Норман Кантор или Кантър го определя като най-ефективния монарх от англосаксонския период. Благодаря за вниманието.